вече знаеш. България On Air слуша, гледа и чете. И дава ефир на нови творчески продукти. Но не само. Добавяме и нова On Art кауза. Да живеем културно. Ако си автор и мислиш, че творбите ти могат да променят действителността, пиши ни. Пълните условия виж на bgonair.bg. България On Air. За нова българска култура.